Хронологията на магията, планетарни дни и часове. Критично прозрение от страктата е абсолютната необходимост от правилното време – тайминг. Текстът предоставя механизъм за изчисляване на планетарните часове. 2. Денят и нощта се разделят на 12 часа, които продължителността варират според сезона. Първият час. Първият час на всеки ден се управлява от планетата на съответния ден. Например, първият час на неделя се управлява от Слънцето, първият час на понеделник от Луната. Циклична ротация. Часовете следват халдейският ред Сатурн, Юпитер, Марс, Слънце, Венера, Меркурий, Луна в безкраен цикъл. Хигромантията диктува, че специфичните инструменти трябва да бъдат изработени не просто в деня на планетата, а в часа на планетата. Например, талисман за любов трябва да бъде направен в петък, ден на Венера, в час на Венера. Тази прецизна темпорална калибрация гарантира, че обектът е импрегниран с максимално количество планетарна добродетел. Пренебрегването на този аспект води до неуспеха на операцията.